Красотата ще спаси света. Това е цитат от Достоевски, от великия му роман Идиот. Точно тази комбинация може би описва най-добре изминалата седмица. В цялата идиотия на предизборната кампания, където върват компромати, записи, кучета, пачки, котета, патета и всякаква друга зоология, красотата пак си проби място. Една българка блесна с красотата си на червения килим в Кан. Но дори и това не успокои духовете. Да, наистина стана най-четеното и най-коментираното в социалните мрежи. Но някои също бяха против. Това означава, че в България и красотата може да съсипем, което не ни прави много европейци. И може би най-прав е Стефан Диомов, който каза, че единственият начин да скапем 24 май е да го направим национален празник. И слава Богу, че не го направихме. Поне един ден да бъде слънчев. А знаете ли, че Достоевски е казал още нещо? Удивително е какво може да направи един слънчев лъч с душата на човека. Четете Достоевски, бе, и избранници.